Много хубав кадър за начало. Синематики, да, красота, сняг, много хубаво. Бяло. Айде последно, майка и баща. Днес ще снимаме футболни предизвикателства отново. Много от вас искаха да снимаме още такива футболни чаленджи. И днес излязахме си цака да заснемем кола от пеналти. Той от сега вече е конкурентен. Както виждате, иска да ни пие. Направихме едно клипче и за неговия канал, така че ако ви е интересно, може да отидете в канала на Павел Колев и на Ицака и да го видите. Няма да издавам за какво става въпрос. Издай, играем FIFA. Голяма тайна. Ще бием дуспи, всеки един от нас ще казва на камерата къде ще бие и да видим кой ще вкара. Всеки играе за себе си, трябва да оценим страната, която сме казали преди това. Ицака бие първи. Тук ще е точката за изпълнението и малко по-напред. А тук ли трябва да кажа къде да бия? Да. Аз съм много слаб вратар! Ще бия долу вляво. Ето където е, дето ми език. То трябва да е. Не, тук се пада. А не, в другата посока се пада. Спасяване! Спасяване! Горе дясно. Той не е на бия. Къде беше това? Горе дясно. Брои ли се това? Леко е по средата. Беше горе, бат. Тук беше. Тук беше. Добре, ще го видим после на повторението. Аре, би още на ще нямате го зачитаме. Айде. Добре, айде. Горе дясно. Пак. Вратаря. Не стана. Пак ли беше горе? Пак го беше горе дясно, а долу дясно пак не стана нищо. Айде. Сега Ицака се чуди къде ще я бия. Аз си мисля да я бия горе в дясно. Айде, Монка! Силното е много добър днес. Това трябваше да бъде горе дясно, аз се бих горе в чайките, бат. Смисъл. Най-успешният вратар за сезона. Сега ще им покажа как се прави горе в дясно. Пак не беше. Не беше. Това беше, да. Не беше. Исках горе да кажа. Никой от нас за сега не е успял, защото сме много добри. Ние не можем да вдигнем топ. Горе вляво. Да видим какво ще стане. Къде? О, горе вляво! Горе вляво! Едно. Айде! Това е. Виж какво хубаво артистично хвърляне. Направи дуспата още по-красиво. Да. Най-красивите дуспи, братле. Братле. Долу вляво. Центъра ли беше? Не. И къде беше? Долу вляво беше, ама не беше. Ти кажи къде му набия. Горе вляво. Горе вляво, добре. За малко! Абсурд! Колко дуспи бием, бе? Още път. Отве сме направили. Аз бих там, там и там. Да. Еми да, значи още два. Ти си бил там, там и там. Не, там, там и там, само Там, там и там. там, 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 там и там. там, там, само. Долу вляво. Какво правиш си там, кълпазанин? Да! Аген! Да! Кой се завръща с гръм и трясък? Оцели го веднага. Сега ще пробваме долу дясно. Аз съм декея. Едно! Едно поне, разбирате ли? Долу дясно едно. Едно да влезе. Да. Браво! Дали ще е в центъра? Дали ще е долу в дясно? Ще видим след рекламите. Хайде последно, майка и баща! Отново сме заедно! Долу в дясно. Come on! Всички сме по едно! В центъра. Направо ще го пръсна. Айде! Вече е победител, той няма какво. 3 броя за героя! Да! Ще си гледам спокойно, защото аз съм победител, да видим кой ще е мишка номер 2. Той е застанал в центъра, освен да пробваме в центъра.
центъра ли? Да. Аз стоях така. Браво, бе! Трябва да бия в център. Абе, чакай, бе! Браво, Финтиньо. Нищо, аз съм на последно място. Това е за вас, фенове! За вас го правя, аз може да си почивам. То е ясно аз къде трябва. Бия, то остана единствено горе вляво. Трябва ти много добро изпълнение. Да видим дали ще оцеля. Красиво! Браво, Ицака! Ти да разказвай играта, Монка се! Двойна победа! Свалих и един от играчите! Браво! Я да го видим. Елате да видим синето. Оправи, бе! Що го целиш, бе? Я кажи нещо! Аз съм загубил, що не го целиш? Аз загубих, що не го целиш? Еми така стана. Победа! Браво! Така е в живота, когато... Имам ли кръвоизлив в едното око или не? Нокаут. Ицак си поиска гъзенка, като последен ще я получи. 1, 2, 3! Отново! Отново вътре! Отново оцелен! Уважаеми зрители, днес Сотир Мелев е футболист на деня. Аплодисменти. Да! Благодаря ви всички вие съседи по балконите. Сега, какво ще кажете на зрителите? Ами не очаквах да спечеля, но знаете, класата е вечна. Печелиш тази дневната награда, която идва със съдействието на Форфулс. Златен футболист. Да, благодаря ви. 2019. Това сме, аз и Лука Модрич. Беше ми приятно. Благодарим ви, че гледахте този клип. Ако сте се забавлявали, не забравяйте да оставите по един лайк отдолу под него и да се абонирате за канала ни. И за канала на Ицака и Павел Колев. И да слушате майка си и баща си. Хубаво пожелание за новата година. Да ядат зеленчуци. Зеленчуци, който не яде, голове няма да вкарва. Айде! Айде. Аре, пичове, до скоро! Какво правиш?